Каракачанов вчера, което трябва да се справи с ромските проблеми. Първо искам да поздравя колегите от ВМРО и лично господин Каракачанов с идейното израстване на тяхната партия. Това в кръга на шегата, естествено, защото знаем, че някои хора се опитваха да ограничат тази общност в концентрационни лагери, така наречените атракциони. Но сега по същество. Ако господин Каракачанов беше запознал обстойно с Конституцията на Република България, ще да разбере, че това е противоконституционно. Защото всички ние се раждаме с равни права и имаме свободно движение. Тук става дума за един вид крепостно чувство. Казвам аз, ако някой не иска да се занимава с земята, която ще му се предостави, да я обработва. Това не е ли вид принуда? Второ, когато говорим за да ограничим български граждани да имат повече от 2-3 деца, това не е ли форма отново на принуда? Дори говорим за преднамерена намеса на държавата. Когато говорим за така наречените детски надбавки, социални помощи, някаква комисия ще трябва да определя, видите ли, кой да получава, кой да не получава. Задавам отново въпроса. В България няма ли деца от неромски произход, които не посещават училища? Законово е установено, че всеки родител, който има деца, получава детски надбавки. Законът трябва да бъде спазван и има определени принципи в тази държава. Господин Каракачанов и ВМРО разбираме защо подхождат по този начин. Защото наближават европейски избори и някои политически партии трябва да се търсят по загубените рейтинги, за да могат да изкарат поне един евродепутат. Също така, господин Каракачанов, тъй като е завършил философия в Софийския университет, история, извинявайте, в Софийския университет, много добре трябва да познава чия програма и философия копира тяхната концепция. Това е философията на нацизма, това е програмата на хитлеризма от 30-те години на миналия век. Така че всички тези действия, всички тези неща, които наблюдаваме в последно време, отдалечават България от европейския път, от това, че сме членове на НАТО и всички демократични принципи, които ние отстояваме. Точно след една седмица дори ще видим техни привърженици в предстоящия Луков марш. Един антисемитски митинг, който показва, че в България съществуват наченки на фашизъм. Така че това е краткият ни коментар и смятаме, че това е антихуманно действие от страна на ВМРО. Благодарим.